Може ли един нетипичен за територията на България бързо растящ дървесен вид да предложи решения, чрез които да съхраним баланса на естествените ни екосистеми? Запознайте се с проекта Пауловния – една зелена алтернатива и участвайте в него, като дадете своето мнение на нашата Facebook страница или в откритите дискусии, информация за които ще откриете там.